слушаш. Виж сега, този мотор... Ако беше взимал вора, ще се родиш. Вора и да стои в двора! Постави се като алка, човек. Постави се като алка. Виж сега, първото, което Не, постави се на човек. за вора искаш пари. Тук е това от дарение. Това Его това аз съм му го дал. Това Анатолий му го дай. Като му дарение да го духа Калника му дай Дидо, предния калник. Като му дарение да го духа. Барбар с тебе, олигофрен. Като кава вора и рибът. Ти какво караш, бе? Кой не хом да карам. Къде, бе? Къде, бе? Хома са, бе. Карам катем. Всичко мога кара. Виж, ще ти кажа, че да е толкова кръгъл. Пали го. Пали не, то жутия, бе. Не, бегай, бе. Аз съм попрепа му. Не дай, ще го стегнеш. Ти го кажеш, да пускаш по инерция долу, се заминаваш. Право долу се заминаваш, бе. Дай го, бе. Стига, бе. Дай да видиш. Дай му го, бе, дай му го. Ти че трябва да си вари пиша. Аз съм и моторите сяда да не завоза ми да си ода пеш по. И да стегнеш и да пуснеш по-надолу и си право при джиповете. Това при такова. Давай. Аз ти да се бавя сега и ти да има майка му. Престани с твоите лига. Най-много да щупа някой ръчка. Малко ли? Къде е ръчка, не бой се, бе. Дъжте ръчка, дъжте това, Държи за хуя мек после, стига. Ма той с парапан, аз не мога да спра надолу. То ще ми загрее на кладката, бе. Ти какво смеш, бе? Ти какво смеш го да туртиш това? Каската. Не дай, че се щупи това кормило китайско, бе. Дарения. Да, бе, кръндела, бе. Дарения, то ти не верваш ли, бе? Да го духа като е дарения. Значи ония път тук е спускането, само той имаше спирачки. Кой? С барабанлията.